Пеперуда лятала, лятала и за Богу молила, молила. Дай ми, Боже, дребен дъжд, да се роди едра ръж. Подир ръща житото, подир жито и чумика. Подир жито и чумика, подир чмика просото. Дай ми булю ситото, дай сита година. Пеперуда лятала и за Богу молила. Олюко, като четеш този вестник, какво пишеш там, ба? Нищо не казваш на мене, ба. Война ли ще става? Какво ще става? Продумай. Цоно, война няма да става, тома голяма суша е нападнала. Всичко е изсъхнало, тук във вестника чета. Голяма суша, голям глад ни чака, да знаеш. Всичко е изсъхнало. Дано Господ се усмили да падне малко дъждец, да полей, да стане царевицата, че поне мамалига да има да идем. Аз, Цоно, тъй като си мисля и чета вестника, казвам, едно време от моя дядо съм запомнил, че са правили пеперуда. Ба, и аз помня, ба. Помня, ба. Ама знаеш как става с пеперуда? Знам, всичкото помня. Еми, дай тогава да направим едно молебие, бе. Беги ни чул Господ. Да викам Булката Паса да питам за Румянка къде. Извикай Булката Паса да дойде и Румянка. И да видим как да я направим тази пеперуда. Ще я направим. Булка Пасо! Байла, че Олико нещо иска да правим тук пеперуда или какво да бъде? Ида. Айла, ба. Ела. Ида. Добър ден. Добър ден. Добре се дошла. Какви са горе? Горе ли да се скача? Горе. Тук да седи. Горе да я седни. Аз седни сега да ти кажа. Чета известниците, голяма суша е нападнала. Ко сте Предлагам на Цона да направим на пеперуда. Не е лошо. Едно време от моя дядо съм запомнял и бекин Господ се осмили към нас да завърши. Знаеш ли, вашата Румянка? Аз ще извикам да кажа. И мамата й казваш, моята майка, че помнила пък от нейната майка, че са правили пеперуда. И като ми ни каза 1-2 дена, и дъжда идва. Да стана да извикам моята дъщеря Румяна, па да се събере дружките и да отидат да направят пеперуда. Ще приготвя. Направите. Айде пак аз ще да нарежа малко бъзиче да направим пеперудата. Аз ще отида да кажа на моята дъщеря да си извика другарките и да направим и на пеперуда. Руми, тук ли си, майка? Руми! Яла, майка! Ела да ти каже нещо. Какво, мамо? Знаеш ли, да отидеш да се събереш другарките, да направите и на пеперуда, да се помолим на Бог. Виким Господ ни съжали, па да ни пусне малко дъжд. Хубавото днеска бая топло гледам времето, ама ще се съберем. Айде, майка, айде. Сега ще отида да ги извикам. Нещо трябва ли да носим? Виж сега, като дойде ти, тогава ще нагласим пеперудата. Сега няма носити нищо. После, ти събери дъжд, ще са съгласни. Ще са съгласни, ние до сега бяхме на едно. И после вече и другото ще дойде сам по себе си. Добре. Айде, върви. Айде. Кой да додат момичета? Че дано додат, дано да се съгласат.
Зоро, намери ли бъзи, ма? Намерил с бъзи на път и под път навсякъде бъзи, ба. Само да носа съгласни децата. Слушай всяко да ви кажа. Кажи де. Ама, то пеперудата се прави, знаеш, от сирачи трябва да бъде. Да няма майка, да няма баща. Нали има такова с дете? Те има едно дете там, ба. Има едно такова. Хубаво, добре. Не се тревожи. Хубаво. Айде. Да сложим тъй сега, като додат момичета. Айде, да додат те. Я ги виж, идат ли? Ти май се виждат, идат. Хайде, майка, айде. Улизайте, айде. Тогава чакаме. Айде, Лати. Айде, добър ден. Добър ден. Я виждял моното и село. Я ви събрала там всичките другарки тук. Всичките Румянка, Калинка, Данка, Стоянка, всичките Данка. Всичките додохме. Всичките тука. Хайде сега. Какво ни викате За кой викаме ли? Дядо ти Велико даде един пример. Дето едно време още баби не са го правили. Пеперуда да се направи. Сега ви знаете ли пеперудата песента да пеете? Ами, знаем я. Научили сме. Вашите баби са ви казвали. Ами да. Хубаво, като са ви казвали. Сега ще направим Монито, нали, тя си рачи, ние ще я направим за пеперуда, защото те е била. Дядо Господ да се смели. Айде, дядо, айде, скачи се тук горе. Качи се, баба сега. Айде. Баба ти Цона и като пасеше да направи. Ние да помагаме ли нещо, баба Цонке? Може, ба. Айде, който обича. Айде. Може. Ви сте млади. Я направете. Я танче, я опаче, я дам. Покажи им да сбъркат. Той бъде къде ще бъде, отгоре ли? Да, че аз се изтегли, там ли. Оля, много се натрупахме. Вържи тук някъде. Дай да го вържим. Вържи го там да не падне. Вържи го здраво. Има ли венче направено? Балцонке, тя как ще играе, бе? Балцонке. Ще играе тя. Ще играе, аз ще й покажа и сега. Баба ще покаже, тя знае как. Аз ще й покажа, ама искаме тъй да ми направите място. Да има вървичка. Къде е вървата? Дай срежи. Като сеят брашинце, те да са посеят. Като ти там е в село, в къщите, жените ще ти сеят. Да не ти посяват на кърпата, да ти посяват на туика. Ти на Дунава, там ще ги хвърчиш. Така Уба пеперуда, баба. Мама няма майка, да види майка му. Как сме го нагласили. Сега, Мони, сега баба Цонка ще ти покаже как се играе пеперуда. Ила да седим долу от басамаците, че тук я ще падне. Няма майка. Тя ще гледа, баба Цона ще играе. Пеперуда лятала и на Богу се молила. Дай ми Боже дребен дъжд, да поникне житото. Чули баба как? Като искаш опитай, пък като не щеш, Господ здраве да отиш и да варим, че много топло става. Айде сега, вие кошницата, баба Люка. На добър час. И усетките къщи да отидем. Ще отидем, ще Айде да вървим. Няма бедни, няма богати. Айде да пеем. Пеперуда лятала и се Богу молила. Дай ми Боже дребен дъжд, да се роди едраръш. Мони! Айде, бабо, ела да ми тием Армано, че житото ще го вършеми. Айде, мити. По-бързичко дай. Добър ден, мале. Ко правите? Добър ден. Ми тием Армано. Ма какъв Арман тъй напушил кирема? Ти виждаш каква суша е настанала. Аз ходих сега из нивята да видя. То зимата тъй се е напукала да си пъниш ръката и тъй. Житото класа и повяхнал. Гълъба листата са завили. Какъв Арман, как аз така с глад ми се виждаше има, че не знам как ще се оправим. Ти Арман ми тиш. Я не се тревожи, синко. Аз ходил на Гераню за Уда и там приказват хората, че пеперуда ще оди и село. А пък той Господ си знае енята, грижата. И пеперудата ще тръгне. Той съм го чула от моята майка. Щом има пеперуда и дъжд ще има. Чул тъй Господ, дай Боже да вали. Дай Боже.
Я, Мони, иди да видиш, иди ли пеперудата? Дай. Бабо, идат! Идат ли, бабо? Айде. Ми Боже, дребен дъжд, да се роди едра ръж. Подлир ръща житото, подлир жито и чумика. Подлир жито и чумика, подлир чмика просото. Дай ми Боже ситото, дай сита година. Пеперуда лятала и за Богу молила. Добър ден! Добър ден! Добре, Как сте? Живи, здрави ли сте? О, живи и здрави сме. И Армана помето ми, ама дъжкът няма, сигурно и амбари няма са пълнат с жито. И ние зарад туете рекол ми да направим пеперуда. Цялото село обиколил ми и да носа смили Господ до вечера да удари един дъжд, ама с котлите да се излива. Дай Боже! Стигнал ми вече тук последната къща. Искаме да ни благословите, па и на ситто да погадаем. Да видим каква ще бъде годината. Щом сте казали, хайде сега ще погадай ми. Я пораси първо с брашно. Ама и аз вземи, Славчо, ти аз като сложа ситто на главата и да ми посеш. Айде, както съсипи той брашно, тъй да съсипи и дъждо. Дай Боже! Дай Боже дъжд, да се роди ръж, да напълни хамбари, да е сита година. Дай Боже! Дай Боже. Дано. Ами аз сега да погадаем на ситто. Я го търкули Болимаро да видим как ще се залюпи. Ай, сега ще го търкула. Ако се залюпи? Ако се залюпи, годината ще бъде Сита. сита. Сита ще бъде. Дай Боже! Дано. Сега, щом аз съм последната, ние сме последната къща, да ви сложа сега, дайте си кофтите да ви дара. Дай брашно, дай. Кот си пригласила? И миш, и тъп. И да замести, и не пита с той брашно. Да замесим. Курбан да дадете. Това ще поканим. Курбан да има. Сполайте стопанке. Дал ви Бог добро и дано всичко на убаво да излезе. Дай Боже. Нали зато и сме тръгнали, аз си за хубаво да е. Дай Боже, дано дъжд да има. Пеперуда лятала и за Богу молила. Дай ми Боже дребен дъжд, да се роди едра ръж. Подир ръща житото. Ам сега, ко ще правим, Руми? Какво поръча майка ти? Ами мама е поръчала да отидем пак у баба Цонка, тя вече ще каже какво да правим и по-нататък. Ам щом тъй поръчала Леля паската и да направим. Айде да варим вече. Айде да варим. Айде да варим. Уморил ми вече. Уморил ми са. Айде. Да види да иде. Мамо! Баба Цонки! Айде, идем вече. Идете ли, майка? Идем. Идем, мама. Уморихте са, нали? Много. Стои слънце, опекахме се, значи. Милата ти, цялото село ходихте ли? Цялото село обиколихме и гледай, ама, стоянки. Дай да видиш колко работи сме събрали. Я да види, мама. Брашно, сирени, бабуцонки, напита да ни замесиш. Да, ще замеся, мама, ще замеся. И мед носят. Ей, гай сирени. Шма носят. Ти каква ма стоянки? Сирени. Ми жали. Смешни да, баба. Един ушал да направиш, бабуцонки. Един ушал може, За колко има и то? Ще Нито направим. катите на Дунава и да се върне. Какво ще правим по-нататък, бабуцонки? Сега ще ви кажа какво ще правите. Чакай да сложа те са работи тук. Работа ни чака. Дай, ма, я улезте, седнете малко, починете си. Седнете, ей мъничко. Улюко! Къде си банал за таргата, пратил да направиш? Ти май на тарга стана. Ида, направил съм я.
Калненчо, ще мога да Аз съберем. направо. Ние направихме с булката паска Калненчо. Ели, хубаво. Ага. Той нещо сега, кой сега баба Ушанке? За Калненчо ще сложим. Кален е човек, ба. Къде е, ба? И ще се молим на дяда Господа, кален е човек, ще се молим за дъжд. Къде е той, ба? Къде Той е? нещо не Сега ще го видите, ба. Ето и служете. Какво ще го правим, баба Ушанке? Какво ще го правим него? На Дунава ще го фърлите. На Дунава ще те чакай. Я гледайте, ма кой е нещо той. Чакай, мъничко. Чакайте, То няма да се забелязва, айде. Я, сега. Я. Ау, свещите ги няма. Ще спрем за нас. Да го накичим кълноенчо с цветя? Да му запалим Да по му една запалим свещ. по една свещ. Ай сега. Дай там, Запалете свещичките. Ето и сега ще кажете. И ще се прекръстите, дай дядо Господи дъжд. Паска, най на тебе свещ, ма. Дай да го накичим, дай да му сложим цветята. Поп ще направим ли, бе? Трябва Калинка ма направете, ма. Калинка, че е попска внука, тя и прилепя и знае да пее като поп. Дай обличете я, ма. Чакай, Стоянки. Че сега, чакай да отиде Я да вари. гласи. О, Калненчо, Бог да те прости. Бабуцонки, Калненчо трябва да го оплачем ли, ба? Че като тръгнете сега, ще го оплачете убия. И като ти тип на Дунав. Всичките искам да плачете, да се чуе чак у Румъния. Добре, Ще го бабуцонки. плачем, бе, ще го оплачем. Тая, но знаете как умрял и как се оплаква. Айде Бог да те прости, Калненчо. Айде. Ще опалят свещички. Готова ли си, Калинки? Чакайте, вие бързате сега. Той поп. Тя е истински поп стана. А целуй ми ръка, сега те учи се. Свещите да ги гасим ли сега или? Нека попа. Чакай сега, ма. Чакайте, ма. На попо свещичка не трябва да дам, ма. Боже, Бабуцонки, виж как знаеш как трябва да бъде. Айде. Аз я дайте и Дайте пилят кадилница. цветята, ще се сърди Калненчо. Така. Кой да носи Калноенчо? С двете момиченца, че са младички. Айде, пънете, ба. Чакай да го прикади. Иното Трябва да го прикади човече. Чакай, попа ще го прекади. Няма да падне, защото няма ми джоб. Айде вече да върви. Айде, Бог да го прости. Айде. Прости, Калноенчо. Айде. Калинки, ти трябва да вариш отпред. Ще варят, щом трябва. Айде. Да го Айде. плачем ли, бабуцонки? Ще го плачете, така няма го плачете. Плачете го. Айде, Айде, зелен Калноенчо, ти отиваш. Калноенчо. Че ни изпрати
Калуинчо. Айде! Айде, Господи Калуинчо! Курбанта даваме на Дунава, да на Господа се смили и да ни изпрати. Дай Боже! Дай Боже! Дай Боже! Да развалим пеперудата се. Айде! Върни се в Дунава. Да на Господи да се осмели, да завали дъжд. Дай Боже дъжд. Ай, да завали дъжд. Вечера дъжд завали. Айде сега всички заедно да отидем у баба Цонкини, да направим поманата, да споменем Калуинчо, че дано Господ се смили над нас и най-после ни прати дъжд. Да вървим! Айде! Йорданке, Стоянке, върнал ти се Мармален. Какво направи? Я разкажете сега я. Като отидахме, фърлихме Калуинчо в Хвърляме го Дунава, вече, бабо оплакахме го хубаво и цветята и пеперудата развалихме, хвърлихме и сега додаваме, че много И огладяхме. пеперудата ли върнал ти пък казал? Развалихме и фърлихме. Тъй може, ти кот каза, че и пеперудата върнал ти от Дунава. Хубаво, сега, айде дядо поп сега да вземе да отчете, а да запаля ощеницата. То всичките не може да свиш. Айде. Бог да го прости, дядо поп ще се Бог да каже. Калуинчо. Айде, сега отчете. Христе Боже, благослови ястията и питиетата на своите раби, защото си свят и човеколюбив Бог, сега и всякога и във вечни векове. Амин. Бог да прости. Бог да прости. Бог да прости, Калуинчо. Бог да прости. Айде сега, всички насядайте а ние ще разчупим с Данка. Где е булката, Данка? Да разчупим питата, парастаса и да... Айде сега. Айде всички да Айде седнем, да се сиренето. вземем. Я, бабулка, я. Айде за Бог да прости Калуинчо. Айде, вземете за Бог да прости. Калинки, ела до мене тук. Сипете там. Айде, който иска с солчица, с пиперчица. Ето. Ето солничката. Айде, мабулка, паске. Чакам да ми кажеш. Сега най-напред аз ще се дам на децата. На пеперудата най-напред се дам. Вземи. Кажи Бог да прости. Айде. Бог да прости. Айде, Бог да прости, кажете. Айде на тебе кръщето, да си жива и здрава. Че си ни гостенка тука. Айде, вземай, бабо. И казвайте Бог да прости, Айде, казвайте. да завали дъжда, да полее царевицата. Сигурно ще има дъжд утре. Айде. Дано, Чуда Господ. Бог да прости. Вземи Стоянке. Бог да прости. Олюко, айде и на тебе. По-малко вестник да четеш. Бог да прости. По-много да работиш. Ще работа, аз на всичкото Мало, изгоря. айде. Бог да прости. Ела тук, момче. Айде, вземи за Бог да прости. Бог да прости. Божичко, помогни ни. Тая голяма молебие беше от нас, от нашите деца.
с тая голяма суша. Помогни ни, Божичко, дай ни дъжд, дребен, да вали няколко дена, да стане реколтата. Нека да не гладува народа, ами да има храна за всички. Божичко, помогни ни. Пеперуда лятала и са Богу молила. Дай ми, Боже, дребен дъжд, да се роди едра ръж. Подир ръжта житото, подир жито и чумика. Подир жито и чумика, подир чмика просото. Дай ми булю ситото, дай сита година. Пеперуда лятала и са Богу молила. Пеперуда лятала и са Богу молила. Дай ми, Боже, дребен дъжд, да се роди едра ръж.